Да. Фактът. Крипър си ти равна. А пък тук има овце и не знам защо съм го градил. Овси. Изглежда готино. Реално. Аз направих, но... И сега ни трябва още овце, за да можем Овси. да родим. Така. И трябва някак си да прекараме при тях. Окей, хора, сега ще ви покажа моят фарм. Така, и... Какво ще правим скоро? Това е сървър, който ще играем и се забавляваме. Така че с Гого и с хакерите няма да се караме, нали? Не, малката овца избяга. Не си пука. Къде? Има един проблем, само не знам как да прекараме. Чакай, брат, аз ще направя такива заграждения, да ги внесем от тук, да им сложим. Човек, чакай, искам да описам. Ало. Човек, все го по средата празно. Сетих се как да го направим. Халой? Има ли тук на някой? Има ли тук някаква баба на име Гого? Да, бе, има. Еме... Стара съм умна. О, боже. Така. И 12 огради би трябвало да сте знаете. Абсолютно срава. Ма не се знае. Кога на този епизод ще гледате как се размножават? Помни. Все едно някой не знае, брат. Е бавно развиваш се. И ми трябва хиперно дърво. Какво дърво? Акация? Обикновено. Или акация? Не обикновено. Едно обикновено казваш. Не, аз нямам. О, не, имам. Между другото, хора, както разбрахте от миналия клип, дабъл шот на мисъл. Да. Дабъл шот с ракия бук. Дабъл шот с ракия шот. Как ви казвам, дабъл шот ракия? Дабъл шот с ракия ром, който на оселето е бомбон. Расизъм. Ти, брат, ти си чист расист. Бас. Ти. Викаш цигани, тем подобни, брат. Ти си расист, комфорт. Те не са по-нищи от тебе, нали? Спри. Пак зомби. Кай така, аз да лягна. Чакай малко. Хора the biggest fan. Най-добрите звуци за умиране. Това са най-добрите звуци. Топ 10 най-добрите звуци за... Да, реален лагер, бе. Лягна. Не знам защо лакам това. Фака ли? Гого. Малко зомби, брат. Чао, аз съм на 2. О, малко зомби, малко. О, преселвам. Базата може да влезе през... Fuck.
бай-бай. Ни пени. Хора. О, малко е при мене. Окей, убий го спокойно. Аз съм на сърце. Окей, аз го убих. Gracias for the healing. Окей, вече може да направим развъждане. What the fuck is this? I don't know. Имаш ли... Окей, аз ще върна в чеса. Не, нямаш. Има. Окей, thank you. Дали да има? Упаса. Ла. Как се запушил? Алекс, дай да пренесем овцете в голямото заграждение. Are you fucking killing me? Алекс. Да. Дай да ги О, пренесем супер. в голямото заграждение, да. Окей, аре. Чупи това и аз ще ги взимам. Let's go. Чупи! Идват. Не. Първата овца. Бягай! Овцата беглец! Май- Овците беглец! Не бе! Окей, спокойно. Ау! Бягай сега, бро! Като критваш, колко сърца вземаш? Чупик, бягай! Убий ми всичко! Бягай са! Беги са! Декам се добре. Дай ми айца ми. Нямам нищо друго. Това са. Окей, айде идвай да помагаш или поне... Айде, ела да помагаш. Няма как, мръдни са и... Окей, напред. Окей, знаеш ко, отиди там да вземеш дърво, моля. Къде? Не забелязваш ли това нещо, което съм направил? What the fuck? Ляво! Наляво, бе! Там, бе! What? Брат, добре ли се? Да, добре съм. Ще го видиш на клипа просто. Колко си клипа аз бях направил. Така си фелваше и затова... Се идват! При мен идват. Окей, сега... Не, Максиса! Ще им привлечеш огън. Бягай, моля! Бягай! Някой отстани, брат, гледа как. Хора, как да ги срапнем? Mission completed! Сега ти сексай. Окей, сега искам да ги сексам. Окей, mission completed. Чакай. What the fuck? Защо? Защо не мога да правят бам-бам? Окей, аз го направих супер готино това. Фейл! Не, просто го мога да се. Фейл! Хора, Гого не се е изпладял просто. Това бяха излишни звуци от нашия епизатор. Колко беше добре това. Колко беше добро. Бе!
Не бе, дам си храна, след това да спра. What the fuck? Дайте ми храна. Fuck that shit, ама. Дай храна, бе, ще убиваш си. Имам и пасейто. Чакай, имам още. Тровен съм. Чакай, сядам. Не сядам. Ела ти. Тия нещата искам да ми кажеш на мен втори ме. Уби ма. Алекс. Давай. Вие решихме проблема с храна. Брат, аре да пестим храната, в смисъл да се убиваме, когато сме на малко. Окей. О, имам голяма жълта грозна овца. Знам. Аз се направих. Хе-хе. Прам прам пам пам пам. Браво, брат, Пам направи пам грозна овца. пам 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 пам. Вау, овцете са щедри. Знам. Аз съм ги родил. Не, шегувам се. Как така съм ги родил? Аз Ти съм не си родил. на прозен. Ти не си на прозен. Аз съм ги родил. Свърквам. Свърквам на кокошките, свърквам. Не ба. Някой да порасни. Някой да порасни. Па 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 па. О, не ме джампа. О, шибана крава. О. Фейл. Ти знаеш ко? Ела. Искаш ли да имаме крави? Да. Първо сани са кава. Сигурно се. Ти, аре аз засявам силе. Аз чакам някоя голяма грозна овца да порасне. Алло, да муски ти. Порасне да е. Му направи жълта овца. Оранжева де. Окей, напред. Да, ама никой овца не е пораснал и нямам улица. Аз го изхабих, ма сега ще имам голяма реколта от него. For the day of Christmas, Santa gives to me your big China. Чай, как беше so? Your big chair. It is геймърски. Гого, искаш ли да се накарам да влезеш, да саниш овца? Бам! Искаш ли да се накарам да саниш овца? Бам! Не му убивай, моля. Сега. I like the mosquito. Там е овца. Някой да... И надявам се при път да ви е харесал, ако овцата пораснала. Ако искате овцата да порасне, дайте един лайк нагоре и се абонирайте. Чал!